Здравейте, уважаеми зрители! За мен е удоволствие да ви представя днешният брой на Балкан Фолк. Той ще бъде отново интересен и вълнуващ, защото предстои да видим първата част от обзорния филм, който екипът на Еврофолк направи за третото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Музикалното събитие се проведе в град Хисария от 4 до 8 юни. Организатори на форума са Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисария. В следващите минути всичко най-интересно от вълненията на участниците, от тяхната изява на журито. Хисария е невероятен град. В това ще се убедите и самите вие следващите минути. А съчетанието с българския фолклор е просто фантастично. Централната част на България, между южните склонове на Средна гора и тихите пазви на горнотракийската низина, е скътен легендарен град. Августа, Диоклетианопол, Алексиополис, Топлица, днес Хисария. Град-крепост на траки, римляни, славяни, българи. Град с древна история и уникално съчетание от археологическо и фолклорно наследство, минерални извори, климат, природа. Хисария. Градът домакин на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Третото издание на музикалния форум се проведе от 4 до 8 юни 2014 година и участие в него взеха над 170 фолклорни формации. Организатори на Балканския шампионат по фолклор са Община Хисария, Народно читалище Иван Вазов, 1904 град Хисария, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, Еврофолк Академи. Какво привлече за участие в шампионата? Хилядите певци, танцори, музиканти и артисти. Добре дошли в Хисария! Благодаря, с много радост и с много вълнение сме на този фестивал, с нов репертуар и с нови попълнения в хора. Какво ви доведе на тази сцена? Вашата покана и предизвикателството да се състезаваме в този международен фестивал. За първи път участваме на празник, организиран от Еврофолк Академия, и съм щастлив, че тук в град Хисария сме днес заедно с певческата група на нашето село. До сега сме се страхували, че не сме достатъчно добре, но тъй като вече 10 години завоювахме много награди, накрая се престрашихме да се явим и тук. Тук участвали ли сте преди? Да, участвали сме, разбира се. Преживяването беше уникално. Върна ни красотата в Хисария и вашата организация, която вие предлагате за вашите участници. Медиен партньор на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и тази година беше интернет-телевизията Еврофолк, по която се предаваха на живо в световен ефир всички концерти в рамките на шампионата. Най-качествените изпълнения ще намерят популярност и чрез включването им в телевизионните продукции на студио Еврофолк. Сред новостите, които Европейската асоциация на фолклорните фестивали инициира, е подписка за изграждането на паметник във Велико Търново на вдъхновителя и създателя на музикални празници Еврофолк Илиян Николов. Участниците, гостите и публиката на Балканския шампионат имаха възможност да я подкрепят на място или чрез писма на адреса на асоциацията във Велико Търново.
Официалното откриване на третия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода се проведе на 5 юни от 19.30 часа на сцената в Народно читалище Иван Вазов, 1904, град Хисаря, където преминаха и четирите концерта в рамките на шампионата. Уважаеми дами и господа, уважаеми съграждани и гости на нашия град, добре дошли! Уважаеми участници в фолклорните колективи, добре дошли и вие на третият балкански шампионат по фолклор. Моята благодарност към вас е за това, което правите, защото това, което вие правите, ще съхрани България и българското. Пожелавам ви здраве и сили да го правите още много години напред. Успех на всички колективи! Добър вечер на всички присъстващи. Искам да поздравя всички участници, всички тези малки, големи, които се трудят неуморно да запазят своите традиции, своите корени. Искам да благодаря на община Хисаря и лично на кмета на Хисаря, госпожа Хенка Ганева, за оказаното съдействие на организационния комитет, за настаняването на всички групи по хотели, за организацията, перфектната подкрепа от страна на читалището. Също искам да поздравя всички хисарчани за 50 годишнината. Нека стотици хиляди години този град да просъществува, да пази корена и културата на България и на Балканите. Живи и здрави! Уважаеми любители на фолклора, за трета поредна година Хисаря дава сцена на фолклорния фестивал Еврофолк Жива вода. За трета поредна година жителите и гостите на града имат възможност да се порадват на багрите, на цветовете, на ритмите и на мелодията, която има на тази сцена. Скъпи участници, ваша е заслугата за всичко това. Любовта, която вие носите в сърцата си към българското, към традициите, към фолклора. Пожелавам ви да имате силата, волята и смелостта да продължите тази традиция и да я придадете на идните поколения. Пожелавам на всички ви успех и обявявам официално за открит третия шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисаря 2014. Десетките часове концертна програма и стотиците изпълнения на песни, танци и обичаи в дните на третия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода превърнаха Хисаря, един от най-красивите и древни градове на Балканския полуостров, в център на музикалното фолклорно изкуство, в палитра от музика, песни и танци. В израз на съкровения човешки стремеж да се съхрани наследеното от предците и да се предаде на следващите поколения. Хиляди участници от няколко поколения, от Марица на една година до 80-годишната баба Цветана, представиха уникални образци от духовната и материалната ни култура. Тук показахме хора от повечето от нашия край, автентични хора от Крива Бара Ломско, това са Тарамбич, четири хора, микс от четири хора. Показахме Шалуна от село Златия Ломско, показахме и едно тракийско, разбира се, от раклите на бабите ни, на дядовци, които останаха много малко по селата. Има много, много интересни работи, които не са изтупани, показани на сцена. Трудно ли е за едно дете да овладее кабагайдата? Не е лесно. Сляма не е лесно. Никак не е лесно. Питайте децата, те най-добре ще ви кажат. Колко време отнема, за да може да просвири едно момченце? Първата ми година, около 5 месеца, докато започнем с упражненията. Ти редовно ли ходиш на репетиция? Ами да, вече 5 години ходя на репетиция и с танците, и с гайдата в нашето читалище, и с групата за изворен фолклор. И
Радвам се. Музиката за мен е нещо, без което не мога. Тя ме освобождава от много неща, дава ми радост и просто забелязвам как, когато един човек чуе дадена песен и изобщо се занимава с някакъв вид изкуство, просто той грее, усмивката винаги е на лицето му. Така и в моя случай, аз обожавам да се занимавам с музика и да пея, да свиря, да танцувам и така. Българския фолклор хлябът е включен в почти всички обреди и обичаи. Той е символ на гостоприемството, но и на живота, на началото и на божественото благо. За трети път съпътстващо събитие на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2014 беше кулинарния конкурс за традиционни хлябове. Той премина при засилен интерес и се превърна в стимул за хора от цялата страна да замесят любимите си погачи и да ги включат в конкурса, проведен в туристическия информационен център в Хисаря. Никой не е по-голям от хляба, нали така? Наистина, никой не е по-голям от хляба и хляба е нещо свещено, било за нашите деди, трябва да остане за нас и за нашите деца. Да правя такива неща, питки и хлябове, съм се научила от моята майка. Съм майстора на тази погача. От дете са ме учили моите баби да меса. Не се срамувам, това е гордо за мене. И днеска съм приготвил така наречената в нашето село погача Великденски кукулник. То Великденски кукулник се меси на Великден, първия ден на Великден. И е преди самите козунаци. Леко сладка погача, украсена с червени яйца задължително. Изпича се в печка на дърва. Тищи се, така казва се при нас. Да не е много силна печката, да не прегори. Хляба е началото, пред хляба по-голям няма. Питката символизира Гергьовден, това е празника на овчаря, изобразена е кошарата, овчарското куче, овчаря, гегата. Съответно овцете, които са агънцата в кошарата, слънцето, което изгрява на Гергьовден и съответно гората, птичките, цялата прелюдия, която се вижда в Балкана. Хайде сега, кажете каква е рецептата. Ами обикновена питка, която има микс семена много, има тиквени семена, има слънчогледови семена и отгоре е с кашкавал. С яйца, просто традиционна питка, които по селата се правят. От себе си допълвате ли нещо така в рецептата, като я прави? Рецептата някога да. Зависи от, нали, какво имаме на личност. И какво е настроението? И какво е настроението? И всичко от настроението идва, когато работим. Журито на кулинарния конкурс за традиционни хлябове в състав господин Георги Топозлийски, директор на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, госпожа Майя Апостолова от Туристическия информационен център в Хисаря и госпожа Марияна Нуцова, сценарист на телевизионното предаване Фолклорна трапеза, оцени хлябовете в няколко категории. След журирането, хлябовете от кулинарния конкурс бяха подарени на хората от старчески дом Свети Иван Рилски в село Старосел. А всички участници получиха грамоти за кулинарните си умения и класирането в конкурса. На 7 юни
Денят с най-голям брой участници в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, Хисария беше огласен от изпълненията на десетките дефилиращи състави.
Българския Балкан, а край него се веле родния ни град. Идеята на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк «Жива вода» е да осигури място за изява, телевизионна популярност, но и силен стимул за качествено представяне на фолклора от участниците. Те се състезаваха в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи и бяха класирани по оценителната система на Световната асоциация на фолклорните фестивали «ЛАФ». На изпълнителите бяха отсъждани грамоти, дипломи, лауреатски звания, предметни награди, златни, сребърни и бронзови медали. Титлите «Балкански шампион» и «Вице-шампион», звания «Маестро» и «Маестро-академик» за художествените ръководители, номинации и «Златен орфей». Според нивото на показаните изпълнения, участниците получиха и точки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Журиращата комисия в състав маестро Георги Янков, музикален специалист, господин Валентин Хълваджиев, хореограф и госпожа Марияна Нуцова, режисьор в интернет-телевизията Еврофолк, отсъди 12 номинации за голямата награда Златен орфей. Всяко начало си има и край. Финалът на третото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк «Жива вода» 2014 беше поставен с официално закриване, на което присъстваха инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря, господин Георги Топозлийски, директор на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк «Жива вода», господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, пълния състав на журиращата комисия, както и изпълнители от Хисарски ритми и кукерския състав от село Тополчане. Изключително съм щастлив, че имах възможността да се докосна до този голям празник на духовността. Благодаря на всички, благодаря на община Хисария, благодаря на читалище Иван Вазов, благодаря на целия организационен екип, благодаря на медийните партньори, благодаря на участниците, най-важното в това събитие. Благодаря от сърце и се надявам всички зрители и всички участници да са доволни от преживяното до момента и ви пожелавам да сте живи и здрави. Благодаря ви от сърце. Уважаеми съграждани и гости, всеки празник е вълнуващ и неповторим, защото всяко едно изживяване е необикновено. Скъпи участници, през последните 3 дни вие ни накарахте да се чувстваме наистина необикновено, да се чувстваме горди, че сме българи, за това, че вие носите любовта в сърцето си и че я предавате на поколенията. Надявам се всеки един от вас да е усетил магията на нашия град и до година да се срещнем отново на следващото издание на този фестивал. Благодаря на всички и обявявам третия балкански шампионат по фолклор Еврофолк «Жива вода» Хисаря 2014 за закрит. След официалното закриване, домакините от танцов състав Хисарски ритми към Народно читалище Иван Вазов 1904 отправиха специален поздрав към гостуващите колективи и публиката на Хисаря. Хубава мома си ти, момкови сърца.
края на пребиваването си в град Хисария и участието си в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, голяма част от участниците не скриха натрупаните впечатления. Еми, случващо се радващо, млади хора повечето видях, което е хубаво, връщаме се към корените си, знаем откъде сме, знаем на къде сме тръгнали. Бях много въодушевена, добра организация, веднага ни приехте, веднага се настанихме и танците започнаха веднага, така че всичко, свършихме си работата, за която бяхме дошли. Наистина за първи път сме гости на този балкански шампионат по фолклор. Очаровани сме от организацията, от озвучаването, което е също немалка важна част, от всичко, което видяхме до този момент и от наградите, нали деца? Страхотно се чувстваме, много сме доволни от организацията, от самата идея на Еврофолк и сме доволни от нашата изява. Много сме щастливи. Един страхотен град, много чист, много спокоен, страхотна организация. Благодаря на организаторите. Това е начинът да популяризират, да съхраняват, да опазват и да разпространяват българския фолклор. Тенденцията Балканският шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода да се утвърди и превърне в традиция вече е обозрима. И това е така благодарение на подкрепата на хилядите участници, силната им воля за съхраняване на фолклора и непоколебимото им желание за нови изяви в шампионата. Благодарим ви и искам и пак да ме поканите. До година, до година винаги да ни каните. Смятам, че един много достоен фестивал. Дай Боже да достигне най-малко годините, който е във Велико Търново, а и повече, разбира се. Пожелавам успех на фестивала и на поредите фестивали. Ще се видим и на другите фестивали, така че да се надяваме, че ще бъдем още по-добри. До нови срещи! Успех! Сигурна съм, че ви е допаднала атмосферата от филма, ако е така, запазете я като усещане у вас и за следващите дни, но сега все пак бъдете концентрирани, защото е време да видим и четирите песни, които участват в нашата класация «Песен на месеца». Ето предложенията ни за месец юли. Lobby.
зайци да те пацем вода чудят. Одили два дни, одили три дни, леле старци пуцая, зайци бегая. Найличе на вджи Петреко кръчко, леле по него рипна джунджурка кучка. По кръчко пуца джунджурка вие, леле зайци се гуша, нигде ги нема. Три села место обиколия, леле нови опинци се помина. По крачко пуца, по лиси чета, леле хала у тепа, джунджурка клета. Да грееш, след пладни поглад да зайдеш. Че изгоряха жатвари, жатвари по чужди ниви. Младите буки, сребните, сребните, чица, плючица. Сидял съм, мамо, гледал съм, двама са братя деляха, двама са братя деляха, стара и майка делеше. Жълтици на боя, ситни грошове. В края на предаването няма да пропусна да ви кажа, че всичко е във вашите ръце. Вие сте тези, които ще определите коя ще е песента на месец юли. Може да го направите, като гласувате за тази от тях, която ви харесва най-много. Телефонът за връзка с нас е 062-62-34-64. Вашият глас може да дадете и като ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балканите. Камфолк, кодът на старата столица е 5004. Има и електронен вариант за връзка с нашето предаване в интернет. Адресът ни е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане, но аз няма да пропусна да ви поканя пред малкия екран и следващата седмица по същото време, когато ще видите втората част от обзорния филм за третото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисария.